това е входа. Само няма да излизам, че вали сняг. Ето тук е входа на съседите. Ние сме и тук. Сградата е на 3 етажа. Имаме това и задното дворче и отпред има тиха уличка. Излизаме от тук. Тук е нашия вход, отгоре с пътя за съседите. Долу е за гаража. Влизаме в къщи. Тук имаме коридор. На вратата има баня с туалетно. Като изглежда така, на нея има тук едно гардеробно, в което се сме напутали всички якита. Този коридор се излиза на там хола. Направо е кухнята с терасата. Значи кухнята изглежда така. Оборудване напълно. И към нея има килер. Който килер е достатъчно голям да събере доста неща. Има кухня с бяло, хладилник с фризер, котлон, доста място, което за момента трябва да запълним. Сега от тук излизаме на част от терасата. Няма да излизам, че е студено. И това е дворът пред. Това е двора, който всъщност споделяме с всичките съседи. И терасата излиза там до края, където сега ще видим след малко, но много висна. Това е голямо хубав. Тук лятото ще е добре. И на върху това е барбекюто. Тук видиш в хола. Има огромен прозорец. Къде е другата част на терасата и камина. Ходим в още едно коридорче, където има вляво има баня. В момента има разхвърляне в подредение, тук е и паралната. Има две мишки. И прозорец. Тук има малката стая. Има лего, шкафче. И изход към терасата. Тук терасата пак ще разширява. Стаята не е много голяма. Тук е нашата спалня. Това е новото легло, което си купихме сега. Има два прозореца. Ето тук е един. Видяхме и нов гардероб, тук има някакъв скрин. Още няма багаж навсякъде. Не я виждаме. Задната част на двора и съседната къща. Това е гардероба. Шкафчета.
той всъщност е с